Машината ми на времето работи! Чакай, гледай колко стълби! За малко да падна! Намираме се на северния бряг на река Дунав през 680 година. Аз съм професор Пънкчев. За пръв път в човешката история се върнахме назад във времето и ще станем преки свидетели на създаването на първата българска държава. Времената са сурови и е най-добре да съм подготвен. Очаква ни вълнуващо приключение. Да вървим! Легендата разказва, че Аспарух бил необикновено и много надарено дете. Казват, че той бозаел до 3-та си година и притежавал невероятна сила. След като баща му починал и с братята му се разделили, Аспарух повел части от българските племена на юг към река Дунав. В момента се намираме на вече несъществуващия остров Певки, от който българите се отправят за решаваща битка с византийските войски. Зад мен е строена цялата близо 10-хилядна българска армия. Не можем да те чакаме повече. След мен, българи! Чакайте ме! Чакайте ме, де! Чакайте! Чакайте! От другата страна на реката били земите на Византия, голяма, силна и могъща държава, управлявана от император. Аспарух и император Константин IV Погонат отдавна имали търкания. Българските войски все повече навлизали в неговите територии и разграбвали градовете му. Това никак не се харесало на император Константин, който всички смятали за непобедим. Императорът лично повел голяма армия от около 25 000 войници по суша и море срещу българите. Българи! Пред нас е Византия! Пред тази велика сила победата ни не е гарантирана. Затова нека покажем на император Константин силата на българите. Нека за всеки наш паднал войник да поваляме по 10 техни. Днес Византия ще плаче! Напред! След 4-дневна свирепа битка византийците не могли да надделеят. Победата на хан Аспарух била нечувана. Византийците били разгромени и хукнали да бягат. Да бягат! Бягали! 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 Българите ги подгонили и в серия от сражения изтласкали византийската армия чак до днешна Варна. След тази велика победа, хан Аспарух продължил настъплението си на юг към Мизия. По тези територии живеели и свободолюбивите славянски племена. Те се различавали от прабългарите не само със своята по-светла кожа и коса, но и със собствен език и почитането на различни богове. Въпреки различията си обаче, българите и славяните сключили силен съюз. Византийският император не могъл да се противопостави на хан Аспарух и да го победи. Затова през 681 година се принудил да сключи мир с него и да предаде предишните северни територии за част от новопоявилата се България. Държава, създадена от обединението на прабългарите и славяните. Хората, които живеели тогава, са записали думите: от днес трябва да се брои държавата България. Така започнала съществуването си първата българска държава. Хан Аспарух започнал изграждането на различни градове в новите си земи, а за своя столица обявил град Плиска. Битките, които хан Аспарух водел за новата държава, не били приключили.
все още имало много племена и народи, на които никак не им харесвало това, че България притежава такава голяма територия. През 701 година, на 61 години, хан Аспарух намерил смъртта си, а на българския престол се качил неговият син хан Тервел. Но за това ще ви разкажа повече в следващото ми пътешествие. Тервел, ти какво правиш тук? Ти си твърде малък. Бойното поле не е място за малки деца. Ама тате! Няма тате. Майка ти знае ли, че си тук? Добре, ще ходя да си игра на нещо друго. Чао!